Светомир, на колко години си? На 31. На 31. Животът ти е малко по-различен, отколкото на другите 31 годишни. Да, може да се каже. В смисъл, че аз при 4 години не съм очаквал, че това наистина ще ми бъде живота, какъвто е в момента и че това ще ми бъде съдбата, но човек никога не знае какво ще му се случи. В един момент имаш всичко, после нямаш нищо. Войната. Войната винаги идва при нас точно тогава, когато си мислим, че точно на нас няма да ни се случи. Става дума за обикновената житейска война, която у нас в държавата България изглежда винаги обречена. Днес ще ви покажем войната на едно момче. Една война, която е много простичка. Вчера той е пил бира, вчера се е хранил нормално, вчера е имал приятелка. Днес обаче неговите бъбреци отказват. Отказват от доста време, вече години. Светомир е на 31 години и е вързан буквално с една машина, през която минава кръвта му. Една от най-страшните думи на този свят, винаги съм си мислил, е думата хемодиализа. Звучи отчаиващо. Отчаиващо звучи, обаче само на тези, които обичат да се отчаиват. Битката на Светомир е страшна. Вие ще видите няколко пъти, ще се попитате, защо до сега това момче не се е отказало. Отговорът е прост, защото му се живее. Живее му се, като на всички нас, които вярваме, че точно на нас такова нещо не може да се случи. След поредната бира, след поредната вечера, след поредната приятелка. Светомир, 31 години, неговата най-добра приятелка – хемодиализата. Разкажи ми началото на историята. Как разбра, че си болен? Какво стана, когато разбра? Всичко започна през 2003 година пролетта. Влязах в болница по оплакване. До тогава нямах намерението изобщо. Не подозирах, че съм болен, че имам някакъв проблем, свързан с бъбреците. Прекрасно се чувствах, работих си, имах планове, то много добри, имах мечти, то прекрасни, смисъл, че исках да ги осъществя. Тогава съм бил на 26 години. На 27, мисля. Не мога точно да сметна в момента. Спомням си, че само това, че беше март месец 2003 година и влязах в болница. Лекарите ми казаха, че по всяка вероятност няма да могат да ме оправят. Че заболяването ми е необратимо и много късно съм се сетил да се погледна здравето. И общо взето е трябвало 8 години, не съм си обръщал внимание и де-факто то си беше и така. А ти от какво се оплакваше тогава? В интерес на истината, аз съм от малък провинциален град и там медицината не е на много високо ниво. Добре, ма ти имаше оплаквания 8 години и не си ходил на лекар? Стойностите на едни съставки в кръвта от креатинин и урея бяха леко повишени над нормалните и това се повишава постепенно и с годините. Само, че трябваше някой да ми обясни, че това води до диализа, че има начин, че може да се стопира процеса, ако се действа на време. Естествено, това никой не ми го е споменал и аз 8 години не съм си правил почти изследване, защото после се чувствам прекрасно. Занимавал съм с спорт, работил съм, нормален живот съм водил. Даже и преди да ми се случи това нещо 2003 година, март месец, аз имах намерението да ходя да работя в Кипър. Какво ще правиш там? Сервитьор, аз мислех да изкарам някой лев и да се върна в България, да защитя магистратура, преквалификация. Аз съм завършил балканистика в Великотърновския университет, магистър съм. Само, че стана март месец, отида на лекар и какво ти казаха? 15 дена лежах в болницата, казаха ми, че може да ми поуправят стойности, обаче нещата са необратими, да го имам в предвид. После се оказа, че не могат да ме оправят, защото нещата са стигнали много далеч. 8 години съм изгубил, за да си обърна внимание на здравето и в крайна сметка ми дадоха една диета, която трябваше да пазя, за да не ме включат на диализа скоро, ако е рекал Господ. Само, че се оказа, че аз издържах тая диета половин година и вече януари месец 2004 година ме включиха на диализа в Царица Йоанна или Ису. Ти каза, че в един момент
си имал всичко, след това нямаш нищо, ти сега нямаш бъбрек. Нали така? Да, нямам бъбрек. Как живееш? Общо взето ден за ден. Казаха ли ти търси си бъбрек? Не, то това не е смисъл. Как да го търсиш? Защото това не е да отида на пазара да си купя месо. Ако трябва съм точен, 2004 година баща ми беше жив. Плановете ми бяха тогава много по-различни. Казаха ми от медицинска академия, че той може да ми стане дома. И съответно разговарях с него. Само, че по-късно той почина и това пропадна като вариант. Излезе информацията, че България е на първо място по експлантации, т.е. по извадени органи. Незнайно тази новина беше опровергана. Не било така. Тези неясноти, на тази липса на статистика, ние имаме реалната случка. Парчето от живота ни иска от баща си бъбрек. Не друго, а иска бъбрека му. Бащата на Светомир обаче умира, разбирате. След тази смърт останалият съвсем сам Светомир има само един шанс. Шансът ефтина трансплантация. Така, каквато сигурно сте виждали